отоплява екологично и на ниска цена. Благодарение на спиралата във вътрешността на тръбата, тя предотвратява загубата на 89% от топлината в комина в сравнение с обикновената тръба за печка. 7000 бройки са вече продадени. Подходящ за всеки вид печка на твърдо гориво. Помогни за опазването на околната среда и спести дърва за огрев и пари. Емисията на токсични газове в атмосферата е намалена. Пестете половината от дървата или въглищата за огрев. Продуктът се изплаща за 1 до 2 зими благодарение на икономията на гориво. Кликни за повече информация върху линка в или под видеото.